През седмицата излезе проучване на агенция Trends, според което 40% от участниците се доверяват на по-зрели политици с опит в управлението, а 25% предпочитат млади и нови лица. Проучването е направено в периода 15-22 август чрез пряко интервю лице в лице сред 1007 души и е поръчено от вестник 24 часа. В хода на предизборната кампания в тази събота срещаме опита и младостта. Мои гости сега са Радомир Чолаков, четвърти в листата на ГЕРБ в Пловдив и втори в София област, и Рая Назарян, която е втора в 24-ти МИР в София. Добро утро! Добро утро! Сега, господин Чолаков, според това изследване излиза, че вие по-опитните сте по-предпочитани. Хората ви се доверяват повече. Това добре ли е? Мисля, че хората преценяват правилно. Освен това, мисля, че в листите на ГЕРБ този път е постигнато точно това съотношение. Мисля, че трябва опит, да има микс. Младост. Опит, да. Опит и младост трябва да има микс. Мисля, че при нас този микс е постигнат този път. Като искам да подчертая, че младите хора, които са в листа на ГЕРБ, също са с опит. Госпожа Назарян, въпреки младата си възраст и младото си излъчване, има 12 години опит в съдебните зали, така че мисля, че ще бъде едно много сериозно допълнение към правния екип на ГЕРБ. Госпожо Назарян, с тази фамилия нещо общо с легендарната фамилия Назарян, която е посветена на класическата борба. Имате ли? Не, нямам, за съжаление. Как гледате на калната борба в политиката? Мисля, че последното народно събрание се раздаде, нали, господин Чолаков? Мен ли питате? Да. Ами... И госпожа Назарян, разбира се, но... Неприятно е да ви кажа. Неприятно е. Неприятно е най-вече, защото в резултат на тези нелицеприятни действия на някои политически партии, особено в последните три мандата, много спада рейтинга на парламента. Ние разбиваме институционалността. И това, според мен, е много опасно. Опасно е, защото се дискредитира самата идея за институционалност, което може да доведе до много лоши последици. И ми се струва, че сега в този мандат всички политически сили са призовани да направят всичко възможно да започнем да възстановяваме доверието и авторитета на Народното събрание. Ето да иначе отговори и госпожа Назарян, защо ви е 12 години кариера като адвокат да изоставите, за да дойдете в накалния тъпих на Народното събрание? Аз първо не я изоставям, тъй като това са съвместими длъжности и смятам да ги движа паралелно. Изборът ми е поради това, че смятам, че моя опит, познавайки системата отвътре, мога действително да бъда полезна. Защото има много дребни, малки неща, които могат да се променят, за да доведат до една по-голяма промяна, която да е осъзаема, с ускоряване на определени процедури, които ще доведат до усещането за работеща система, за справедливост. И това е причината. Сега, господин Чолаков, вчера имаше консултативна среща на Дондуков 2, свикана след призива на руския президент за частична мобилизация в Русия. След тази среща държавния глава призова партиите за обединение. Възможно ли е такова обединение според вас въобще? Мисля, че ние сме длъжни, всички политически сили, сега да показваме единство и да показваме как работи лозунга «Съединението прави силата». Това е клише. Но ние трябва да го изпълним вече с съдържание, защото наистина предстоят сложни, да не кажа опасни времена. Вижте, държавата съществува, за да пази гражданите си в ситуация на криза. Тя съществува за точно тази ситуация, в която влизаме сега. И политическите партии тук са призвани наистина да осмислят ролята на държавата, да осмислят своята функция вътре и да започнем да намираме общите решения по проблемите, които ни затрупват, включително по въпроса с войната. Само че искам да отбележа, че не бяхме ние тези, които година и половина теглихме червени линии и насаждахме омраза между политическите партии. Ето сега някой трябва да направи крачка назад от тези, които теглиха червените линии и насаждаха омразата, за да може да вземем правилните решения в следващите месеци. Държавният глава вчера зададе редица въпроса на политическите партии. Ще продължи ли целенасочената политика към производителите и търговците на горива за намаляване на цената? Кога ще имаме енергийна стратегия? Кога ще имаме проектно готовност за привличане на стратегически инвестиции? Кога ще са готови Хемус и Струма? Бяха доста повече, но някакъв обобщен отговор на въпросите на президента. Давате ли? Всички тези
Отговорите на всички тези въпроси се съдържат в нашата програма. Вижте, знаете, че нито едно от тези неща, за които президента сега пита, нямаше да се случи негативни, ако не се бяха стекли така обстоятелства последните три парламента. Ако някои политически сили, по-стари и по-нови, не влязаха в последните три парламента с лозунга никога. Всичко това щеше да е факт. И Струма щеше да е факт, и Хемус щеше да е построен до половината. Нямаше да има енергийна криза в тези мащаби, нямаше да има цени на дизела и на бензина в тези мащаби. Просто знаете, че ГЕРБ управляваше добре. Каквото и да се мисли, каквото и да се говори, ГЕРБ управляваше добре. Машината беше тръгнала и тя щеше да си върви спокойно, бавно, ако някой не беше решил да чупи системата. Сега, според същото проучване, с което започна госпожа Назарян, 43% от хората за нас като граждани, включително, разбира се, като избиратели, е важна борбата с корупцията и реформирането на съдебната система. Сега, господин Чуаков казва, при ГЕРБ беше добре, но често пъти опонентите на ГЕРБ упрекват, че всъщност ГЕРБ води неефективна борба с корупцията, че обсебва независимата съдебна система. Вашия отговор? Това са спекулации, които се използват сега много често в предизборната кампания, но борбата с корупцията са няколко факторите. Добро законодателство, което трябва да се следи и променя съобразно промените в социално-икономическите посоки. На второ място трябва да има работещи институции. Не може да очакваме, че имаме работещи институции, когато на две години искаме да създаваме нов орган с нова структура, с нова администрация, която те първа да започва да работи. Ние разполагаме с много голяма база и с работеща съдебна система, която трябва да бъде подобрявана, оптимизирана и да стане по-ефективна и по-ефикасна. Не да създаваме нови и нови структури и да очакваме резултати от тях, когато за да заработи една така структура, действително трябва да мина 4-5 години. И на трето място трябва да имаме добра кадрова обезпеченост. Тоест трябва да се инвестира в кадрите в съдебната система, трябва да се подбора, да има ясни механизми и мерки за подбора на правилните кадри. Защото не е достатъчно само високата квалификация. Трябват и други нравствено-етични качества. Господин Чуаков, в едно интервю казвате, че ГЕРБ и Продължаваме промяната не могат да направят съдебна реформа. Защо да не могат? ГЕРБ и Продължаваме промяната не могат. ДБ и Продължаваме промяната не могат. ГЕРБ може. Така ли? Това съм казал. Ами вижте, вие видяхте опитите им за така наречената съдебна реформа. То всъщност всичко се изчерпа в последните дни на 47-то Народно събрание с призивите Бойко Рашков да стане шеф на КПКОМПИ. Което сега, извинявайте ме, но аз го възприемам, пък и моите колеги го възприемаха като скандал. Не може човек, който извърши незаконни арести, потвърдени, че са незаконни два пъти от всички възможни съдебни инстанции, да бъде назначаван за шеф на орган, който по признанието на самите му автори трябваше да бъде тяхна политическа бухалка. Последните дни на 47-то Народно събрание, според мен, до край разкриха истинските намерения на нашите колеги в кавички за така наречената съдебна реформа. Те не искат съдебна реформа, те искат болшевишки органи за репресия срещу политическите опоненти. Нещо с което, извинявайте, но всеки демократично мислящ човек няма как да бъде съгласен. И понеже стигнахме до логичното заключение, че те и не искат и не могат да направят съдебна реформа, те не си я и представят даже, решихме, че ние ще помогнем този път и сме подготвили един, мисля, доста сериозен документ, който, между другото, госпожа Назарян кръсти правна реформа и ние държим от тук нататък да се говори не за съдебна реформа, а за правна реформа, което е много по-холистично понятие, много по-мащабно. И така, ще очакваме следващото Народно събрание, да можем да поговорим с колегите си спокойно. Да, ще видим състава му, ще видим как ще върви диалога. Сега, последен въпрос. Социолозите дават на ГЕРБ първото място, но не и мнозинството. С кого ще направите правителство, господин Чулаков, когато станете първи? Нека да станем първи, нека да видим другите с по колко процента ще влязат и с по колко мандата. Струва ми се, че този път ГЕРБ ще направи сериозно предложение за правителство, за отговорно правителство. И нека да видим кой ще каже не. Нека да видим кой ще каже никога. Защото този, който каже никога, очевидно иска да работи за служебни правителства, очевидно иска да работи за задълбочаване на хаоса. Тоест този път лакмусовия тест е от другата страна.
ГЕРБ ще направи сериозно предложение за правителство, ще видим кой ще каже не и кой ще иска да хвърли още веднъж страната в още по-дълбок хаос, в ситуация и на война. Благодаря ви. Нека най-добрия победи на тези избори. Благодарим.